Става дума за пътя, обслужващ източната индустриална зона на град Кърджали. На ден по него минават хиляди автомобили, тъй като в тази част на града се намират предприятия, автоморги и промишлени складове. След множество сигнали и оплаквания през 2016 година, общината възложи на една от своите фирми да ремонтира пътя. Но това бе свършено само наполовина, защото проблемите продължиха, а след направена проверка от служителите на общинската администрация се установиха нередности и дефекти по положения нов асфалтобетон на този участък. През месец ноември 2017 година за този път се заговори отново. Тогава собствениците на фирми се обърнаха към областния управител, а той обеща да отнесе въпроса на общинско ниво. Но и това не даде резултат, въпреки че тогава местната власт обеща, че ремонт ще бъде извършен веднага и той ще бъде качествен. Само че към днешна дата това още не е направено. Налице са огромните дупки и разбития асфалт, през който са принудени да минават работещите в тази част на града. Много опасно става, когато вали дъжд. Тогава дупките се пълнят с вода и шофьорите трудно могат да ги избегнат, което води до усложнения, свързани с скъпи ремонти.